Това е Бизнес Дейли, икономическото предаване на телевизия Европа. Добър ден, нашите радиослушатели на 105.6 на честите на град София, Радио Европа, новините сега. Днешното предаване стартира с първия гост в студиото, Мартин Табаков, който е политически анализатор, също така председател на Институт за дясна политика. Здравей, добре дошъл. Здравей, Митко, благодаря ти за поканата. Правя дебюта си в твоето абсолютно, предаване. Да. Време беше. Това няма как да не отбележа, че някакси студиото ми изглежда леко познато. Може би, защото съм редовен зрител на твоето предаване. Изключително много ти благодаря и за високата оценка. Ще отправим поглед към една важна тема, която така се коментира много в последните дни. Естествено става дума за международна политика, нещо в което ти специализира в последните няколко години. Поглед към срещата в Хелзинки. Ние с Влади и Кузман, нашите колеги, така успяхме, не знам доколко удачно, да определиме това, което се случи, като новата Ялта. Така малко провокация. Доколко можем да говорим за толкова важно събитие, което станахме свидетели в Хелзинки, или така беше малко преекспонирано всичко и всъщност какъв беше основният акцент? Във всички случаи това за новата Ялта е интересна концепция, интересна теза. Сега не знам дали точно Ялта или Потсдам, защото конкретно в Потсдам имаше някои обстоятелства, които като че ли кореспондират с ситуацията, която се случи в Хелзинки, но знаеш ли каква според мен е основната разлика? И тя е, че в най-общо казано в този цикъл от преговори, когато тогава се водят в Ялта, имаше и трети човек и това беше европейското присъствие. В случая с Хелзинки го няма третия човек. И това е наравно сметка, която според мен е много тъжна, тъй като на практика означава, че европейското лидерство не присъства. Да, разбира се, в случая с Хелзинки говорим за първата двустранна среща, конкретна двустранна среща между Съединените американски щати и Русия и техните респективно президенти. Но това е среща, която така или иначе дава наратив по отношение на това как ще се развива светът от тук нататък. И в подобен тип срещи е хубаво да има европейско присъствие. Обаче такова няма. Сега, в случая пак повтарям, това е двустранна среща, няма как да очакваме някой европейски лидер да бъде там. Може би, ако изключим местния министър-председател, който беше в ролята на домакин. Но това не отменя по-сериозното съображение, именно това, че Европа изостава, когато говорим за политическо лидерство. Защото от една страна, отвъд Атлантика, имаме един Доналд Тръмп, добър или лош, въпрос на различни интерпретации на това какви конкретно политики води. От другата страна имаме Владимир Путин. Също важи и за него. Добър, лош, въпрос на интерпретация. Но когато трябва да адресираме европейското лидерство, тази европейска физиономия, към която ние имаме очаквания да участва в световния дебат, ние не виждаме такова присъствие. Вината изцяло на Европейския съюз и съответно на неговите лидери ли е, или по-скоро двамата лидери на щатите и на Русия, Доналд Тръмп и Владимир Путин, по някакъв начин имат интерес този диалог да бъде двустранен и да отсъства Европа? Аз си мисля, че е много хубав въпрос и тезата, която съществува в него, според мен е наистина много релевантна, когато говорим за Съединените американски щати и Русия. Защото кой международен лидер не би предпочел да зависят максимално много неща от него и максимално малко неща от някой друг. Само, че това за Европа не е в нашия интерес. Очевидно е, че ние трябва да се консолидираме, тук говоря за Европейски съюз най-вече, отделна тема е въпроса с НАТО, и да предявим такова политическо присъствие и пак ще повторя физиономия, защото съвременната политика е въпрос на физиономии, тъй като хората адресират своето доверие към лица, личности и физиономия, а не към партийни програми. Тоест, трябва не само да мислим, но и да действаме в посока на това, кой европейски лидер евентуално може да се появи, за да говорим вече тук нататък и за новата Ялта. Години наред беше Ангела Меркел, сега поне погледите са отправени към президента на Франция Емануел Макрон. Дали някой от тях би могъл да поеме, така да се каже, диригентската палка, да удари малко по-силно по масата и да получи някаква, образно казано, физиономия за пред света? Във всички случаи в лицето на френския президент ние имаме подобен тип желание. Моите деликатни съображения спрямо него са, как да кажа, може би са леко ретроградни съображения, защото касаят ценностен наглед. Този, който демонстрира френския президент, не ми импонира обязателно на мен. Но аз в случая не съм съществен. По-големият проблем пред френския президент е, че той не може да намери общ език с тези държави и политици, които все повече доминират и определят европейския дневен ред. Тук говоря за държавите, например, на Вишеградската четворка. Много трудно си представям подобен тип сътрудничество между концепцията, която френския президент задава и тази, която има популярност сред държавите от Централна и Източна Европа. Ние това ще го видим и когато френския президент има конкретни идеи за
за общ финансов министър, за това как ще се разпилее еврозоната, за Европа на няколко скорости. Това не ни отговаря в нашия интерес на държавите, които сме от по-централните източните части на континента. Но като говорим въобще за тази тема, Ангела Меркел, другото име, което ти спомена, със сигурност и от най-опитните европейски политици. Ако говорим по опит, те са само трима, които имат отношение към процесите на Европа. Това е Ангела Меркел, това е Владимир Путин и това е Реджеп Тайип Ердоган. Това са тримата опитни политици. Боя се обаче, че ако в случая на Ердоган и Владимир Путин забелязваме как те не изостават от обстоятелствата, които формират процесите на европейския континент, това за съжаление като че ли в някакъв смисъл е случая на немския канцлер. Изпуснали юздите по някакъв начин тя. И на вътрешно, естествено, и на цялостно европейско ниво. Значи аз опитвам да се абстрахирам от моите лични симпатии към немския канцлер, независимо дали той се казва Ангела Меркел или не, опитвам се да се абстрахирам от моите симпатии към немския футболен отбор и така нататък. Но наистина обективната ми преценка като на човек, който гледа отстрани тези процеси, е, че действително Ангела Меркел като че ли в последните години се движеше по-скоро след обстоятелствата, а не ги формираше. И това го виждахме включително и на последните срещи на върха на Европейския съюз, където пак се зададоха проблем един и също няколко години. Сами това е мигрантската криза. И виждаме как Европа продължава да буксува по отношение на това, че не може да реши един проблем, който не е нов. Този проблем стана тривиален и виждаме как включително немското правителство, айде да кажем също немския канцлер, тъй като в немското правителство има различни тези, не успя да се справи, дори нещо повече, ако бъркнем по-натам и видиме какво се случва в германския политически елит, виждаме артикулирани други идеи, които не са обязателно в синхрон с тези на Ангела Меркел, не са в синхрон с тези на френския президент и така нататък. Но това, което наистина мога също така да отчета, е, че каквото и евентуално политическо лидерство да се формира от тук нататък в Европа, то трябва да се развива в много бързи темпове, защото Владимир Путин има опит и това е неговия основен актив. Кос, да. Доналд Тръмп, другия така експлицитен световен лидер, бих казал, неговия бонус не е опита, но това, че той успява да улавя популярните нагласи, то далеч не само в Европейския съюз, в Съединените американски щати, но и в Европейския съюз. Защото Доналд Тръмп и това, което той прави, в голяма степен изглежда като много европейски феномен. Тъй като той добре олицетворява нежеланието за тази релативизация на ценностите, която се случва. Би се вписал много удачно в държавите от Вишеградската четворка, ако мога така да направя един паралел. Ти го каза много по-ясно, отколкото аз го направих. Тоест, актива на Доналд Тръмп е, че той успява да улавя настроението на хората. И тук има разлика, дали говорим за популист, защото е много лесно да етикираш някой като популист. Но ако погледнем самия президент Доналд Тръмп и видим едно от основните му негови вътрешно-политически и икономически достоинства, те са няколко, е именно това, че той отказа да приеме ценностите на гетовизацията като универсални ценности. Това му е един основен бонус, заради който аз го харесвам. Вторият му, разбира се, е много добрата икономическа политика, която води в рамките на Съединените американски щати. Знаеш по-добре факт, от мен. Абсолютно. Страхотна данъчна реформа, т.е. данъците надолу, така че да не се затормозяват на хората, бизнеса и така нататък. Другото, премахване на поголовните регулации, които Барак Хюсейн Обама бе въвел за своите два мандата. Постепенното демонтиране на онази затормозяващо Обама Кер социалните системи на Съединените американски щати. Сега имам и своите съображения по отношение на американския президент. Защо всъщност говорим за него? Защото, както казахме, той е един от лидерите, които формират процесите не само в Съединените американски щати, но включително и в Европа. Успя сам да си го извоюва. Чели това нещо? О, да, със сигурност. Мисля, че... Не е просто защото е президентът на щатите. О, да, аз мисля, че както е станал президент, той води перманентни битки и на първо място, може би най-досадните и продължителните му битки са в рамките на Съединените американски щати с редица медии от ляво-либералния спектър. Но в случая
И може би всъщност ние започнахме разговор включително и за Хелзинки, но ти, понеже си учтив човек и не реши да не ме прекъсваш. Абсолютно не, защото темата е интересна, през който е да я погледнем. Да, но това, което всъщност беше уникалното по отношение на критиката спрямо Доналд Тръмп в рамките на Съединените американски щати, особено разглеждайки резултата от срещата в Хелзинки, бе това, че към тази стандартна критика на левите медии в Съединените американски щати се добавиха и доста значими гласове от консервативните медии. Имахме възможност да ги споменем предварително преди разговор. Става дума за Wall Street Journal, става дума за National Review. National Review, митър, с който Роналд Рейган е започвал деня си. Казва, че той не е пипал нищо друго преди да си прочете това, което успее, което времето му позволява от National Review. Та и това списание. Разбира се, Fox News, където също се чуха доста критични гласове. Възможно е да се обърнат на гласите, защото той е изключително така неодобряван на места, но пък същевременно, ако погледнем официални данни, неговия рейтинг 42% е последното повишване. Изключително висок. Да, преди няколко седмици, да не кажа месец-два, беше дори 44-45, при това изследване правено от CNN, което е много специфично, тъй като CNN никога не му е дава подобен тип рейтинг. Сега дали резултатът от срещата в Хелзинки ще му промени позиционирането и въобще как го приема неговия републикански избирател, тъй като него това му е най-важно. Естествено, да. Четох едно изследване на Reuters, съжалявам, ако споменах прекалено много медии. Това между време. Такива медии, които трябва да ги споменаваме. Не сме пряка конкуренция с тях. Политически положения. Да, така, okay. В което показва, че сред неговите твърди избиратели в републиканската партия няма абсолютно никакво разместване по отношение на неговата одобряемост спрямо резултат от среща в Хелзинки. Но темата е малко по-специфична, тъй като републиканската партия, едно от нейните най-характерни неща, тема, изобщо етос на партията, е темата за сигурността. Без значение дали говорим за борбата срещу тероризм, без значение дали говорим за борбата срещу нелегалната миграция, това е нещо, което републиканската партия е свикнала да артикулира като една от своите основни нагласи. Т.е. това не е само нагласа на партията, това е нагласата и на хората. И според мен, ако Доналд Тръмп има проблем с републиканския, със своя си избирател, вследствие на срещата в Хелзинки, това не е проблема, че Доналд Тръмп е поискал рационални и прагматични отношения с Русия. Проблема на американецът е, особено на консерваторът е, че той не е свикнал от американски президент, евентуално да се субординира на президента на Русия. Това един американски патриот не може да го приема. И тук, според мен, е евентуално проблема, който може да се появи. Споменавайки сигурността, той атакува и американските служби. Това беше един от най-деликатните за него епизоди в тази среща с Владимир Путин, защото той каза на журналистически въпрос: аз вярвам и на американски служби, вярвам и на руския президент Владимир Путин. Само че проблема е, че американските служби от едната страна и Владимир Путин казват коренно различни неща. Първите, между прочим, това наистина нека... Няма как да си посредата. Няма как да си посредата, защото те казват точно противоположните неща. Американските служби, и това има абсолютен консенсус по отношение на тази тема, е следната. Да, руснаците са се опитали да се вмешателстват в изборния процес в 2016 година. И не, тяхното вмешателство не е повлияло на крайния резултат. Това е нещо, между прочим, и тук мога да си позволя една критика към по-ляво ориентираните медии в САЩ. Те не разбраха, че продължавайки да говорят по тази тема, те уродват престижа не само на Доналд Тръмп, който те така или иначе не харесват, те уродват престижа на американския президент и правят така, че руският да се чувства значим, когато всеки божи ден въпросните медии, въпросните издания говорят за това как едва ли не Русия е избрала президента на Съединените американски щати, което не е вярно, което просто не е вярно, и така мислят американските служби. Може би пък от друга страна целта оправдава средствата. Ако целта е атака срещу Доналд Тръмп, тук влизаме в една... Да не вземе втори мандат, евентуално, защото то времето си върви. Значи в такъв случай ние в нашото предаване на реакция трябва да отделяме още повече внимание на това, че левицата явно не прави разлика между партия и държава, и за да е добре партията, готова да потопи и държавата. Това е много тъжно, между прочим, но тук наистина като че ли отиваме в друга сфера на разговор за това, за каква е лявата менталност. И ние, включително в България, виж как от глобални процеси стигнахме и до нас. О, естествено, ние няма как. Колкото и да сме малки, винаги трябва да гледаме и към нас. Ако ми позволиш просто този офтопик, гледах, например, на едно изказване на българския президент в Република Турция, където той, бидейки на територията на чужда държава,
атакува така българското правителство, няма значение кое е българското правителство, той атакува българското правителство по начин, по който чужда държава, дори да има резон да го направи, не би си го позволил. И това е, не знам какво, дали вече е тенденциозно поведение, дали е липса на политическа институционална култура, не знам, но да затворим този офтопик, може би, който зададох. За съжаление, и времето върви към финала, ако може да направим едно резюме, срещата в Хелзинки, от която всъщност стартирахме нашия разговор, може би не е чак толкова ключова, каквото значение беше отдадено, и в крайна сметка няма да размести чак толкова някакви пластове политически. Това е заключение, което наистина все още не можем да направим, тъй като ние не знаем черно на бяло какво са се разбрали все още. Вероятно няма и да разбереме. Но можем да се опитаме да отгатнем, следейки, например, какво се случва в Южна Сирия, където, защото Сирия е била една от основните прагматични теми, по които се е говорило. За съжаление, медиите придадоха малко по-различен дискурс на тази среща, да. Но всъщност реалните проблеми, мисля, че са били разисквани. Те са в няколко посоки. Едното е по отношение на разпространението на ядрено оръжие, другото е по отношение именно на Сирия, и с това, ако искаш, предлагам да приключим, за да отнемем повече от времето. Нека да видим какво ще се случи с всичките разположени ирански сили в Сирия, и оттам ще си направим заключението в каква посока са постигнали консенсус американски и руския президент. Какви движения може да очакваме? Там има споделен интерес между Израел, САЩ, и интерес, който като че ли до някъде се одобрява от руската страна, че Иран няма място в Сирия. И за да бъде обаче отместени тези между 100 и 300 хиляди, много е трудно да бъде последени колко ирански сили в цяла Сирия, всъщност основна роля има руската държава, и ще видим дали Русия ще направи така, че ще вложи натиск, за да може да удовлетвори това на първо място израелско и на второ място американско искане. Интересно и какво ще получи в замяна? О, да, да. Благодаря много. Мартин Табаков, политически анализатор, председател на Институт за дясна политика, беше тук при нас. Сега следват новини и сме пак в студиото.